Аз го казах и на момчетата, че каквото и да работиме с тях, колкото време, ако ще и да спиме на стадиона, в крайна сметка те не го ли осмислят и осъзнаят това, което трябва да направят на терена, да слушат това, което им се казва, да изпълняват тактическите задачи на треньора. И най-важното, което им казах в съблекалната, че индивидуалните двубои, загубиме ли ги, няма как да се поздравиме с успех. За съжаление, първо не видях достатъчно желание и битка от много от децата, въпреки че имаше някаква агресия, но твърде е, как да кажа, закъсняла. Ако един бие на време, друг закъснява в единоборство, закъснява да дублираме в преста и така нататък. Но за мен е най-големият проблем, колкото и, как да кажа, и грубо да прозвучи, просто това, което децата имат в себе си или пък като талант. Виждате, противника имаше 2-3 играчи, които с огромна лекота преодоляваха по 3-4 наши футболисти без никакво напрежение. Значи на това не можеш да научиш децата. Това или го имаш, или го нямаш. Мисля, че там куцаме на база на таланта и качеството в нашия отбор. Все пак нещо положително видя ли в играта днес? Какво да ви кажа, аз съм човек, който съм максималист и след като не сме успели да победиме, другото, което е, не са успяли да изпълнят тактически задачи, защото твърде много грешки видях дори на пръв прочит, като направя на спокойствие, изгледам матча и разбора за самия матч, просто съм убеден, че ще бъде наистина голяма катастрофа, за съжаление. Не бих казал, защото няколко дена говорихме, опитвахме, нали, да направим така, че този път да променим нещо различно, да излеземе, да пресираме високо противника. Първите 2-3 мача подходихме различно, нали, изчаквахме противника средна третина, сега решихме, нали, като домакини да потърсим в крайна сметка победата и да видим дали наистина може да се сбиеме на терена, нали, на жаргон казано, но за съжаление не можем. Това, което най-вероятно до някъде извинява момчета, че се опитваме да играем малко по-различно, малко по-трайно да владееме топката, да опитваме да играем футбол и да я изнасяме. Някои момчета още не могат да се нагодят на този тип на игра. Може би и не са такъв тип футболисти, но в крайна сметка да ритаме топката напред и само да я гониме и да вкараме един или два случайни гола, за мен това не е футбол. По-добре с такива отбори, наистина, въпреки че не са напред класирането, за мен играха много правилно, много добре и общо взето показаха какво трябва да се търси. Вместо ние да покажем тази битка и желание и да ги пречупиме, къде се казва, само с битка на терена, не толкова с футболни качества и достоинства, те направиха точно обратното. Те показаха на нас как трябва да играем футбол, казах им го в съблекалнята, но в крайна сметка трябва да го искаш. Колкото тренера да иска, колкото клуба да иска, нали, виждате, че елитната група струва много пари на нашия клуб. На оня ден не можахме да съберем отбор да тръгнем. Имаше няколко болни и в един момент се контузва един или втори. Нали, много странно, след като ти си отменил тренировка, ти се контузват един-двама играчи и не искат да пътуват, което за мен е, говори достатъчно. Нали, на сила хубост не става. Да не искаш ти да отидеш някъде си да играеш футбол. Нещо ни боляло. Ние сме футболисти, ако сме шахматисти, няма да не болят краката. Обяснявал съм го на децата твърде много пъти. Ако искате да играете футбол, ще трябва да знаят, че трябва да свикват и да търпят на болки, на лишение, но в крайна сметка опитваш да дадеш толкова, доколкото те искат да приемат. Лошото е, че с тая елитна група трябваше да потърсим уж някакво ниво, уж да дадем на децата сцена, а в крайна сметка явно, че не се оценява и за съжаление твърде много работа ни чака и аз пак казвам, работа ни чака, ако децата искат да ни слушат и да растат, защото видяхте, че нямаше достатъчно битка на терена за мен. Или може да съм твърде краен, но такъв съм като човек и футболист и съм бил и като треньор бих искал да печеля всеки матч, въпреки че виждам нивото на отбора, но трябва да сме непримирими и да опитаме до края да играеме футбол, поне да се надяваме, че може да изградим някакви качества положителни за след време да останат в тях.